ви представя. Петък вечер, време за шоу, дами и господа! Посрещнете водещия на шоуто Николаус Цицеринис! Добре дошли в шоуто, ви казвам, днес на гости ще ми бъде новата песен на Любо Киров, заедно с самия Любо Киров, и ще се ровим в мистериозни кутии в Николаус Плюс. Време е да започваме! Добър вечер! Честит петък, казвам на всички в студиото, на колегите. Честит петък. Вижте, последната седмица, когато стане въпрос за важна новина, за нещо, което засяга абсолютно всички хора, за най-горещата тема на деня, и не, нямам предвид корейския сериал, въобще, не, приятели, става въпрос, разбира се, за Пандора. И имам човек, който ще ни каже повече за Пандора, защото знае неща. Светлио? А? Ти си мислиш за другата Пандора, нали? Да, да. Те носеше тортите. А? Не е тази, която ти носи тортите, Светлио, две години подред. Става въпрос за Pandora Papers. Знаеш ли? Добре, стигнахме. Обяснявам какво е за Светлио и за всички хора. Pandora Papers, международно журналистическо разследване, което разкри данни за обществено значими личности с офшорни сметки. Това за нас е новина. За богатите – проблем. Голям проблем. От това разследване за сега са излезли имената на много хора, включително и българи. Това са Николай Младенов, Делян Пеевски и майката на Пеевски, Ирен Кръстева. Като това дава отговор как самият Пеевски е попаднал в Пандора. Мама Ирен му е казала: Деляне, прибирай се. Що бе, маме, гладен ли съм? Е, не. А Николай Младенов, приятели, директно си каза, че е забравил. Николай Младенов просто е забравил, че има офшорна сметка, бе. Да, бе. Да, бе. Ей. А тебе, Десо, не го очаквах. Ма всъщност, що да не го очаквам, бе? То кой няма офшорна сметка днешно време? Е, айде да пробваме с публиката, да дигнат ръка тези хора, които нямат офшорна сметка. Ай, милите, вие какво правите тук? Извинявайте. Кой сте вие? Е, как мислиш, кой съм? И кой си? Аз съм офшорна сметка. И какво правиш тук? Еми, загубих си олигарха. Тук олигарси при нас няма. О, да бе, никъде няма олигарси. Не, не, тук няма олигарси. Я чакай, ти като си офшорна сметка, засичал ли си Делян Пеевски? Да. Къде? На джогинг. Да, сутрин тичаше джогинг. Аз лично не тичам джогинг. Що? 10 минути джогинг и свалям 200 000 евро. Бърз метаболизъм, браво. Това е за хвалба. Еми, както каза моята братовчетка от Сърбия, сметката на Вучич, офшорната сметка на Вучич, един паре серен пачки. Е, сега, като нямаш олигарх, какво ще правиш? Еми, не знам. Те постоянно се отказват от мен. О, не. Да, понякога се чувствам като любовница. Да, не ме показват на семейството. На празниците ползват само законната си сметка. Ама потреба ли им бръскев? Яй до офшорката! Ма, не мога да разбира. Не мога повече така! Чакай малко! Не мога повече така! Не мога повече така! Ма, ти имаш толкова пари, за какво се оплакваш и си тъжен? Еми не всичко е пари, приятелю! Ма ти си офшорна сметка, ти си само пари. Е, кой то е така? Ето затова съм сам и изоставен. Временно извъдох, че я нямам. Зная, сумичката бе голяма, но пък няма нищо общо с мама. Погледни ме, минус 30 килограма. Да си опирам много.
Затова ли ви дадох тая песен? Да я ползвате по този ужасен начин. Къща. Тебе поне те ползват! Тебе, офшорка! Любо, извинявай, ние не знаехме, че ще идваш, честно. Нищо, че те няма в надписи. А, не знаехме, че ще идвам. Ма как да знаем, бе, човек? То ни затова взехме песента и използвахме за офшорка, не за любов. Нищо. Целуни ме. Любо Киров е на гости, приятели, аплодисменти за него. Искам да чуя характер в гласа, уникален тембър и точен тон. Застрена бе, пао в сърцето, пич. Избирам Любо. Любо, разби ми сърцето. Това си ти! Това си ти! Това си ти! Благодаря, публиката! Благодаря. Обаче, бате Любе, ти си голям си пич, бе. Веднъж бях страшно затруднен. Имах много трудни дни. Стоях вкъщи без една стотинка, без работа, без приятели. Написах си на Фейсбука, че искам да записвам албум. Няма как. Любо, без да ме познава, здравей, искам да помагам. Имаш от мен пари за песни. Имаш залата от мен. Дойде в Обеля 2, къде живея в гетото. Подари ми един огромен плакат на Star Wars. Вика, шека, действай, няма се предаваш, помагал съм много хора. Негови успех. Сега да. От клубната сцена. Вижте сега къде е Любо Киров. Любо, благодаря ти. Така се е случило. Не... Как и не се е случило така, защото веднъж се случва, втори... Ти просто не си. Вау. Ти си човек. Е, някой скот пък аз ще падна, някой на мен ще ми е помогнал. Сигурно. Има и такива случаи. Такива хора като теб не падат. Сега да. Любо Киров, добре дошъл още веднъж. Да, тази история. Много е хубава тази история, човече. Аз се позамислих тия дни, сякаш се е случило нещо, кой знае какво. Аз мисля, че това много хора помагат. И много хора правят някакви неща, просто излязоха наяве. Това е доброто в случай. Заобиколени сме от толкова гадори, че такива неща ни карат да чувстваме добре, защото знаем, че го има добро. А мен само ми е малко неудобно, защото това е... сякаш само аз съм единствен в света, то много хора правят такива неща. Така и така трябва. На мен са ми помагали. Това кой искам ти е помагал? Да кажа. Кажи ми. Много хора във времето, те са десетки, стотици случаи, аз от това съм се учил да приличам на тези, от които съм се възхищавал. Общо взето, добрите модели за поведение после създават добри модели. Така е, добро общество създава. Други. И не е безмислено да помогнеш. Това накрая започва да създава единствено и радост само на теб, защото знаете, че се сблъскате във времето, според мен, с много случаи, в които искате да помогнете, но не можете. Някой пък няма да са благодарни. Трябва да се научиш да не чакаш обратна връзка и благодарност. Да. Господ си знае работата, според мен. Знаеш ли, Любо, когато... Сега се замислих. Когато човек дава добър пример и прави нещо добро, може да създаде традиция. Ти в нашото шоу създаде между мен и между тебе някаква подобна традиция. Всеки път, когато идваш тук, ти ми подаряваш някакъв предмет, свързан с Междузвездни войни. О, да. Преди няколко дни, преди твоето гостуване, един твой фен ми писа. Сега, торбичката си е за тебе. Искам ти да го извадиш, да си го прочетеш и да го видиш и да покажеш все пак и на зрителите, и те да видят, че аз жестоко си изпълнявам обещанията. Гледайте. Някой го е направил на ръка. Да, ръчно плетено. Това вътре има и картичка, ако да, не се лъжи. Е, я прочети картичката, докато аз показвам на зрителите това бижу малко. Честит рожден ден. Благодарим за музиката. Обичаме те, Мария и Юлия. Юлия и Мария, аз ви обичам. Да сте живи и здрави, Мария и Юлия. Това е мило. Това е направено на ръка. Да, страхотно е. Любо. Подаръци. Това бебе Йода ти можеш да си го вземеш на концерта. Ти подготвяш нещо грандиозно. Да. Разкажи ми. Да. Най-големият концерт, който съм правил, аз не съм го направил още, но всъщност да. На 26 октомври зала Арена Армеец на 50%. Да. Това е... дори на 50% тази зала събира доста хора, което означава, че това ще е най-големия ми концерт в кариерата ми. Ами повода е това, че исках да направя голям концерт. И повода искаш, е това, че всички в този странен свят и в това време, в което не знаем утре дали ще ни има, трябва да направим всичко, което е възможно в момента, в който ни е хрумнало. Защото аз смятам, че
утре може да ме няма. Така е, така трябва да действаме. Да. Да, звучи малко грубо, обаче доста хора постъпиха така и взеха решение покрай тази пандемия да не отлагат. Много хора в гласът на България са точно такива, между другото, в този сезон. Хора, които не са искали никога да се появят в реалити шоу като това музикално, но са си казали този път, няма за кога да отлагам. И мисля, че тази цялата обстановка, ето по какъв начин се отрази полезно на действията на хората, които почнаха да взимат много по-бързи решения. Страхотни и да не отлагат. Страхотни гласове има тази година. Като говорим за подаръци и за концерта, за да приключим тая тема, това е плоча, която е направена от злато. Любо! Те са определена бройка. Майко! А това е златен, златен билет, ни правиш, за да доведеш приятелката ти, която криеш от всички. Благодаря! Може да го видиш вътре. Отворени, виж. Много е важно да видиш. Това е. Значи това е твърд метал, приятели. Иначе казано, жестока газария. Току-що. Таланта на гласът на България и хората от твоя отбор ще бъдат видени на концерта на 26-ти. Това е нещото, което искам да обявя. Всъщност това ми е по-интересната новина от всичко. Това, че ще правя аз концерт, се знае в близките месеци. Всичко е наред, продукцията е много голяма, но изненадата и едно поредно добро, е да така да го наречем, да не сме чак толкова скромни, с удоволствие искам да поканя един от участниците в моя отбор да излезе преди мен на концерта в зала Арена Армеец и да подгрее, както се казва, публиката. Ти знаеш, какво ще му причиниш на това дете, бе, човек? Ами... Да излезе в Арена Армеец, това да му е едно от първите излизания на сцена, сигурно дете се вика пред голяма публика, ти в Арена Армеец ще го сложиш. Представям си, ако някой го беше направил за мене преди 20 години. Доста добре. Затова ще го направя. Първо част много ви харесвам, всички участници. Единственият ми проблем е следният. Трябва да ми дадете идея как да избера някой от тях и кой да бъде, кой да се качи, за да не, за да не фаворитизирам точно как някой. Как да го изберем? Кажи. Ами според мен трябва да направим някаква томбола или нещо от този сорт или някакъв избор. А добре да го направим. За да... В нашето предаване тази томбола има ли как да стане според тебе с някакво тегляне? Ами ако решиш, че можем да го подпоемем този ангажимент, ще ми помогнете много. Ще го направим. Да, защо? Ще го направим. Един трябва да бъде. Или едно име от всички. Вижте, на зрителите искам да кажа, освен талантите от гласовете, освен невероятните песни на Любо Киров, има още една причина. Още една нова песен. Примера тази вечер в нашето предаване, нали така? Само при вас видеото се работи, то ще излезе в петък в следващата седмица, но при вас идвам с един малък откъс, тизър, с песен, която направихме аз и Станислав Сланев Стенли, заедно с участието и на Христо Ботавчиев. Стенли е написал музиката, аз направих текста, а видеото е дело на Илко Ганев като режисьор и песента ще бъде част от един документален филм, който също предстои да излезе, но нямах търпение да ви пусна малка част от него. И ние нямаме търпение да я видим сега. Още тичаме с времето, да го догоним. Още искаме всеки миг да се повтори. Това да очакваме от Любо Киров. Любо, благодаря ти много, че ми беше на гости. Аз благодаря на всички. Желаю ти успех на 26 октомври. Гледайте Любо и компания в Арена Армеец, неговия най-голям концерт. Аз казвам на зрителите, че се връщаме веднага след рекламите.
когато ще видим новото издание Николаус Плюс, когато с Прея и Светло ще изкараме черната кутия на шоуто пред НДК-то на културата и ще призовем гражданите и трудовото селячество да бръкнат вътре и да отгаднат какво аджеба има там.